Добро утро! Това са първите за деня новини по света и у нас. Доставките на природен газ от Газпром Експорт за България спират от днес. Това съобщиха от Булгаргаз, позовавайки се на писмо, получено от руската страна. От българската газова компания уточняват, че към настоящия момент не се налагат ограничителни мерки за консумацията в България. Според текста на съобщението, българската страна е изпълнила изцяло задълженията си и е извършила всички плащания, изисквани по настоящия договор, своевременно, стриктно и в съответствие с неговите клаузи. След извършен анализ от страна на Държавното дружество Булгаргаз и Български енергиен холдинг е установено, че предложената от руската страна нова двуетапна процедура за плащане не е в съответствие на съществуващия до края на тази година договор и крие значителни рискове за българската страна, включително да извършва плащания без да получи каквито и да било доставки на газ от руската страна. Министерството на енергетиката, Българския енергиен холдинг, Булгаргаз и Булгартрансгаз са предприели стъпки за алтернативни договорености за доставка на природен газ и за справяне с така създалата се ситуация. По информация на Българската национална телевизия, предупреждение за спирането на газа е имало още миналата седмица заради отказа на България да се разплаща с рубли. От Министерството на енергетиката за сега не коментират и съобщиха, че министър Александър Николов ще даде изявление във връзка с създалата се ситуация в 9 часа, което ще можете да гледате в ефира на БНТ. И руската компания Газпром е информирала и Полша за спиране на доставките през тръбопровода Ямал. Също днес това съобщава полският енергиен оператор. ТАСС съобщава, че полската страна е отказала да се разплаща в рубли по новите правила на Москва. Полският газов оператор обяви, че си запазва правото да търси обезщетение за нарушение на Ямалския договор. Той действа от 1996 година при обеми около 10 милиарда кубически метра годишно. Договорът изтича тази година и Варшава обяви, че няма да го подновява. Полша планира да замести руските количества с втечнен газ от Съединените щати и Катар и количества от норвежкия шелф. Сега полските хранилища са пълни на 76%, посочи Варшава, но не вижда необходимост от използване на резервите. Българската делегация, водена от премиера Кирил Петков, заминава за Украина, но без представител на БСП. Решението е взето от Националния съвет на партията. Продължилият близо 2 часа коалиционен съвет не постигна конкретен и окончателен резултат дали страната ни ще изпраща военна помощ за Украина. Преговорите ще продължат след завръщането на българската делегация от Киев, съобщи представителят на Има такъв народ Станислав Балабанов след срещата на коалиционните партньори. По време на визитата политиците ни ще се срещнат с президента Володимир Зеленски. Лидерът на БСП Корнелия Нинова обоснова решението на партията да не придружава министър-председателя в Киев така. Ако целта на това пътуване е да се запознаем на място с ужаса на войната, с последиците, с жертвите, ние това го знаем добре и сме съпричастни към мъката на тези хора. Помагаме с хуманитарна помощ, с приемане на бежанците. Ако целта е да чуем от господин Зеленски какво иска очи в очи, също го знаем. И днес вице-премьер, мисля, на Украина е заявила, тя е дама, че искат оръжие. Тоест, ние това го знаем. Просто да пътуваме до там, за да го чуем, за нас няма смисъл. Освен това, това едва ли ще промени нашата позиция. Към войната в Украина за няколко експлозии в руския град Белгород съобщават местните власти. Той се намира на около 40 км от северната украинска граница. Гори склад за боеприпаси, няма данни за жертви. Според украинския генерален щаб, освен военните действия в източна Украина, Москва активизира сили и в Приднестровието, където през последните няколко дни имаше няколко атаки срещу административни и военни структури. По време на срещата си с генералния секретар на ООН Антонио Гутериш, президентът Владимир Путин отново
оправда действията на Кремъл в Украйна, като добави, че преговорите за мир продължават и че се надява на дипломатическо решение на конфликта. Държавният глава на Украйна, Володимир Зеленски, се срещна с премиера на Румъния, който е на посещение в Киев, и благодари за подкрепата. Германия и Нидерландия обещаха още оръжие на Украйна. У нас превозвачите излизат на протест заради протеста им. В София от 8 часа няма да може да се минава по крайната дясна лента на Цариградско шосе от околовръстен път до 7 км в посока център и ще бъде забранен за движение. В 9.30 автобусите и тежкотоварните камиони ще тръгнат към центъра на града. Протестът ще се проведе и в Пловдив, Бургас, Варна, Русе и Благоевград. Превозвачите настояват за сериозни мерки срещу инфлацията, както и за намаляване на 50% от акциза. И за финал, големият победител на карнавала в Рио-де-Жанейро тази година е школата по самба Гранде Рио. Формацията печели над преварата за първи път, като в миналото 4 поредни години се е класирала на второ място. Платформата на школата беше посветена на божественото, на божеството Ексо, извинявайте, което служи като пратеник между човешкото и божественото, като посланието беше свързано и с религиозната нетърпимост. Обявяването на победителя сред школите по самбо официално слага край на карнавала в Рио-де-Жанейро, който тази година се проведе след прекъсване от 2 години заради COVID-пандемията. Следващата емисия по света и у нас е след час. Останете, Денят започва с Христина Христова и Симеон Иванов.